Здравейте, аз съм Александър и днес ще ви представя Windows 10. Така, това е оригиналният Windows 10. Започваме първо с иконката. Виждате, иконката компютър е променена. Много ме кефи как е променена. Сега, кое друго е променено? Иконката с кошчета. Компютъра върви много по-бързо на Windows 10. Сега, менюто също е променено. Виждате, тук ви пише името. И когато, примерно, нещо да се свали, така ви се показва. Много яко. Има Google Viber и всички други неща. Файл Manager. Тук другите работи. Виждате надолу. Видео Skype, Minecraft има. Има игри с карти. Има Adobe Photoshop, Express. Тук се изключва, като натиснете захранване. Може да изберете дали да изключите или да рестартирате всички приложения. Това са всички приложения, които имате на вашия компютър. И те е подредено в азбуката, някой ми писа по Messenger, към тази студио. Всъщност не е подредено в азбуката, но както и да е. Просто може да ги видите. Така, иконката на Internet Explorer също е променена. Само че не мога да изкарам тук, но предполагам вие я виждате. Така, тук може да си изберете кое да отворите. Дали тук или тук. Това е също нова функция, която нито в Windows 7, нито в Windows 8, нито в Windows 8.1 я има. Тук ви показват YouTube антивирусната, Skype, Viber, драйвер за принтера. Тук има още драйвери за принтера и OneDrive. Това е интернет връзката, това е за звука. Колко е увеличен и колко е намален. Това тук е за работен център, виждате тук всички опции. Това тук е за езика, на който сте, езикови предпочитания. И тук ще ви отвори различни езици. Това тук е календар, както виждате. Ключите зарежда много по различен начин и тези неща са променени. Windows 10 предлага доста много добри функции, бих казал. Така, виждате какви различни фонове може. Това съм си го изтеглил, така че можете това. Много различни фонове. Може да избирате. И си запазя този. Запълване. Може да изберете напасване, разтягане, плочка, център и разпростиране. Цветове. Това са цветовете на менюто е тук. Но аз си го оставям така, просто да ви покажа цветовете. Екран при заключване. Това е екрана при заключване. Виждате настройките. Теми. Ето ви темите. И старт. Така, другото нещо, което е променено, когато влезете в иконката компютър и също това за когато искате да влезете ето тук в My Computer, нещо такова. Виждате как по-различно ви се показва. Това е отцветено, така, виждате. Примерно да кажем да отидем в този компютър. Виждате как е синьо и яко. Просто нямам думи, много на кефи. Сега ще покажа интернета как изглежда. Ето тук отгоре има бяло. Просто доста е готино. Може да посетите Чика Брат туториал за още туториали, защото аз качвам всяка седмица и така. Това няма за някакво значение както е. Надявам се да ви харесва клипа и да сте решили да изтеглите Windows 10. Когато сте с Windows 7, тук ще ви излезе емблемата на Windows 10. Натискате и натам продължавате инсталирането. Благодаря, че бяхте с Computer Tutorials. Надявам се да ви хареса, да съм ви помогнал и да сте се заебили по Windows 10. Може, вижте когато го мърдате, така. Това бялото прозорче как е променено също. Може да се ви дърпате, да се ви влачите където искате. Това в другите Windows може, просто казвам. Нищо лошо. Дърпате се където искате. Аз ще ви подреда както на мен ми харесва. Друго
Благодаря, че гледахте този компютър. Този не е урок, просто казвам Windows 10 и другите уроци ще са само на Windows 10. Благодаря, че гледахте. До скоро.